Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и това е 10-ти епизод на Doorways. Историята продължава в света на Doorways. Да видим къде ще ни отведе приказката на разработчиците на Doorways. Третия чаптър бих казал доста внушителен, доста интересен. Също така бяха и първите два, доста приятни. Но сега ще видим дебелия. Докъде го докарахме с дебеля? Они излезнахме от някъде. И дойдохме тука. Пак ли идва той дебеля? Омага. Пак ли трябва да бягам от дебеля? О, бързо, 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 бързо! Много бавен. О, направо тръм. Не. Трябва да стигаме по най-бързия начин на вратата. Тук шорткъти работи. Oh yes, baby. А той продължава да не следва, бе! Много е тук някакви по-тесни помещения, бе. Екзит. Много ми хареса така, като има екзит. Тръгвам горе! Добре. Тръгнахме нагоре. Не мисля, че това ще ни последва на стълбите нагоре. Ако поне ще ни последва, ще трябва някакви доста гигантски стълби. Wide and neat hallway led the way to a fancy research center. The walls were so white, they made my vision blurry. I could feel it. Някакви много зарибени. Was still inside the building. The doctor was still inside the building. Добре. Някакъв изследователски център с някакъв доктор. Вове! Тая лампа ще има някакви драпери и някакви. В истина реално ти има. Добре. Чайте също, да не спуснем нещо тук. Има ли друго нещо за мене? Не. Еми тогава си тръм. Леле, сега пък къде се пренесохме, бе? Тук дебеле очаквам, че няма да го видим, но може да ще видим нещо друго. Здрасти. О, дългите коридори ли, драги зрители? Не. Тук мога ли да отварям? Някаква ми се смея, разбираш ли? Папа. О, някаква килия. 12.01. Някакви затворници. Не мисля, че чете цялото. Всеки ден от вас мога да прочете. Но това са явно някакви килии, драги зрители, някакви затворници. Тук влизаме. Какво правим дълга? Какво е това черното на... А, това е... това е сянката на системата. Добре. Извън штурм по-бързо. Много добре. Всичко наред ли е тука, бе? Я по-спокойно. Тук с... Кот. Драги зрители, чувате ли от време на това шепне, не? Което чувам аз. Защото май ще ни трябват гащи. Тук има някакво лище. А, не, това е някаква система паднала на земята. Добре, бе. Постана да го... Кой е това, а? Някаква рентгенова снимка. Добре. А! И тук има някаква рентгенова снимка. Ма нищо не мога да ги правя. А между другото, докато идвахме до тука, имаше... Тоест беше някакво супер тъмно тука. Сега вече е тъмно там. Им чувство, че всеки момент нещо много брутално ще стане. Примерно този скелет ще проговори. Иване, ти ли си? Кой ми се смее, бе? Добре, тук няма нищо. What the fuck? Това се разхождам в някакви стаи, в които няма нищо, бе? Тук влизахме, бе?
Май влизахме. Тука. О! И там има някаква рентгенова снимка. Мистерията с рентгеновите снимки ли наблюдаваме тук, драги зрители? А ние преминахме през цял някакъв етаж. И сега ти има някакво друго място. Така ли да разбирам? Въздъхове! Тук всичко наред ли? Той ли скелет ще проговори? Кой скелет точно ще проговори? Им чуш, че ти скелети. Не са сложени случайно тук. I take interest in using... Какво? Вече имаме нещо общо с рентгеновите снимки. Са... О, сейфче. Yes, baby. Нали така, Иване? Или ти си брат на Иван? Добре. Запознаваме се с Иван из брат му. Ми така, нали е тука? Чакайте малко, е. Тук имаме кръче, бе, драги зрители. Трябваше ли го са от това кръче? Добре, ти сте звуци, защото така бе направя, бе. Тука не може. О, имаме ще... Ма то горе имаше много снимки, бе. Много рентгенови снимки имаше. Кой сме? А! Защо не мога да мина? Искам тук да влезнем, може? А, мерси. Тук някакви климатици има. Това е това тропане. А! А това пък какво е? Какъв то ключ в... някакво нещо. Добре. Какво ти е? Ние са някакви токчета ли сме? Ние не сме някаква девойка, бе! Защо като стъпвам по метала се чува се едно с някакви... Още рентгенови снимки. А то след всяка рентгенова снимка ни сейва. Това никога не е добре, нали знаете? Кенефите? Нещо от кенефите? Няма ли рентгенова снимка в кенефа? Толкова се надявах да има рентгенова снимка в кенефа. Добре, чакайте да ходим да оставим. А то дали има някаква последователност, в която трябва да се наредат тия рентгенови снимки? Или не? Добре, отивам горе. Пута! Това явно нещо трябва да направим с него, но сигурно в последствие. Чакайте също да видим тук, тук съм случайно. Мога да попаднем и на още нещо. Аз това, че натискам клика на мишката, много ми помага, защото... тук в тази игра става с кликането на мишката, активирането на различните неща. И просто като си ходиш и като си кликаш по някакви работи, както стане така тук, фуп и вижте какво става. Добре. Разбрах, че това се случва нещо интересно там, но... Аз стоим горе да събирам снимки. Трябваха ни... Колко ни трябва още? Две сложихме. Не видях за колко места има. А за тук ще ни трябва някакъв ключ. Тук ще явно последната рентгенова снимка. Така, рентгенови снимки, добър ден! Събираме рентгенови снимки. Добре дошли, здравейте. Тук рентгенови снимки, евентуално. По-спокойно. Тук нещо, нещата се забъркват, ама то защо ли си направил рентгенови снимка? Това на стената какво е? Само на някой ли имаме рентгенови снимки? Тук? Опа, опа, yes baby, ръчичка. Мерси. Сейфче. Супер. 6 точки. Тука. Ще има ли брутали? Не, но има рентгенов снимка. Тук имаш някакъв...
Тук имаш някакъв ключ в крака. Да? What the fuck, man? Ключ в крака ли имаме, беби? Това не е новата мета. А! Но ми е странно как от време на време на някакви места се движиме по-бързо, на някакви места по-бавно. Добре, бе. Както е. А за тука код? Сем, сем, сем. No thanks, ни казват. Как да... Аха. Трябва да вземат някакъде кода. Рентгенови снимки, моля. Топли рентгенови снимки събираме. Прибираме рентгенови снимки. Който има рентгенови снимки при нас идва. Добре, колко имаме? Една... Само две. Те ни трябва точно много май. Я да слезе надолу да имаме. Може би сме спуснали някъде някоя. Значи ти звуци, филма с тях е, че те почваш да свикваш с тях в един момент и разбираш, че нищо не става. Трябва още две. Има една заключена. Има някаква с някакъв код. Може би там в кода има. Оставаме с две. А какво правим с това? Къде беше това? Тук не беше? Това изчезна. Или беше тук? Нещо се случва. А, чакайте, ами ако това... А това е някакво... Бич, плиз! Това е някакво замръзнало. И това разтопява леда и ние взимаме ключа. Мерси. Супер сте. Се отиваме. Отиваме там, където беше заключено. А как ще разбереме кода? Значи, по-забъркана работа, драги зрители, отколкото аз си мисля. Добре. Ключ. Имам си ключ. Худея. Как ще разберем? Аз не мога да разбера как ще разберем кода за това. Хубаво да видим. Чат, таман да оставим тази да видим какво става. Какъв е кода за... Да не би да има... Може да има някаква специална последователност, която трябва да изсуем. Аз не мога да махна вече. Дали не сме прецакали нещо? Чакайте да изсуем това. 7-6-8 ли, бе? Ето го решението на всичките ни тревоги, драги зрители. Така извънш, играта много приятно така почна да се разгръща. Без някакви особени такива затруднения, което много ми допада. Аз забравих 7-6-8. Леле, представете ли си? Аз забравих кода. Ако е не 7-6-8, фейлвам. Ще трябва да се връщам. Добре. Тук сега какво ще е последната рентгенова снимка? Ще има ли извръщини? Извинете ме. Тази снимка дори не разбрах на какво е. Но изяви ми си от тя. Какво става тук, бе? Какво става? Каква е тази жена? И защо се движи пак толкова бавно? Тя нещо си приближава ли? Какво? Трябва да изчакаме да мине ли? Заповядайте, госпожо! Преминавайте, не се притесняйте. Аз съм кавалер, нали? Заповядайте. Тя държи нещо в ръката си.
Изчезна. По-спокойно е! Отивам си. Нали си имам всичко вече? Имам си рентгенови снимки на всички, на целият квартал. Това беше готино. Готино измислено. Стажна. Какво ще стане сега? Вратата се отвори. Yes, baby. От тук на там, къде отиваме обаче. Оде, пак ли в някакви такива помещения? Оооо, и сейф. Тук е някаква операция. Точно човек казва, тук е някаква операция ли ще правим, е? И то се оказа, че ще правим операция. Чувайте тук да ни спуснем нещо. О, ние сме с токчета пак и пак тропа. Моля ми извините, просто днеска съм си обул най-високите токчета, защото ще съм на среща. Имам среща до вечера и затова съм с много високи токчета. Какъв е смисъл на тази стая? Но тук няма нищо. Явно трябва да измислим нещо, драги зрители тук. Защото тази стая няма логика да е празна. Или ние ще напълним нещо с пъси. Само бидоня с киселото зеле тук. Ще наредиме трошиите за зимата. Няма се притеснявате изобщо. Това врата ли е? Не. Тук естествено. Това мъртовчето ни върне, бе. Тук се върни си, че искате да влизаме. Омага. Това е това, бе? Това остава тук, бе? Абе, вие... Press F to start flashback. Възможно го бе! Къде се намирам аз? Чичо му бе! И чичо му е тука! И мога да минаваме през някакви стени. Това е това, че моя идентите Доктор Стайн's psychic energy broke in and focused on this device. I can penetrate her mind just by activating said device. And then, it whispers in my ear, describing a new world. Доста откачение, че се случи тук, драги зрители. Сега извънш пак мога да се движиме бързо. А сега как си отивам от тука? И какви стигат лампи? А може би... Натискаме пак F. Значи правим някаква магия, драги зрители. А от тука как минаваме? Не. Тук явно има нещо, което трябва да направим. За мога да отворим една врата. Тук бучат тия лампи. Правим някакви магия и влизаме в съзнанието си, в спомените си. Я кажи къде, как да отворим една врата. О, ние сме вътре! Добре дошли в скелета. И така ставам и съм направо, аз съм скелет. Тука? Е, как отваряме? Това нещо можеше да го търся два дни, примерно. Та врата са отворена, не? Yes, baby. Това се затваря за винаги вече, край!
не ми харесва. А тук пак ли комбинация? Не мога да ме влезна с това. Операционен? Как отваряме тук, драги зрители? Ние от тук дойдохме. Чакайте, мога да гледаме за някакви пролуки. Някакви неща, някакви места, от които мога да мине. А, не отиваме в празната стая, в която няма нищо. И тя се затвори. Казах ви аз. Тук сме малко разходки по токчета. 1648. 1648. Къде трябва да го введем това? Като там дори нямаше. Там не можеше да цъкнем на това да го введем. Как да излезна? А, умряхме в... Разбрахте ли какво стана? Адското. Умряхме в... Докато преминаваме, се върнахме в реалността. Така, виждаме го сега това. Много добре. Сега от тук минаваме. Само ли тук да въведем вече? О, да, то ни чака. О, сега ще излизат някакви трупове, нали? Трупове, плиз! Белещица? Нещо? Няма как. Трябва да има някаква логика. Бутонче! Иначе няма никакъв смисъл да има тук врата, нали го разбирате това? А с този бутон какво направихме? Сейф. Тука? Екзита ли? А, не. Това беше ли отворено? Не. Къде отиваме тука, бе? Това какво е? Трябва да пуснем тока, драги зрители. А! Или по-скоро да спреме тока. О, не! Сега така ли ще се... Така ли се придвижваме? Много се притеснявам аз вече. Ти още се оперира тук. Добре, вие разбирате ли, че в момента сме на тъмно? Нищо не подсказва тук. Тук вече не мога да мина. Тук не мога да отида. Сега да се върна тук. Къде ти има, госпожо доктор? Ние също, за да не би не трябваше след нея. Или чакате ли ме какво стана с този труп тук? Какво ще правим тук, бе?
Взехме си някакъв ключ. Тук ли го ставаме? Червения ключ, драги зрители. Какво ще стане от тук нататък, ще разберем в следващия епизод на Doorways. Ако ви е харесало клипчето, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен. Чао, чао!